Здравейте в поредният епизод на Размисли в колата. В този епизод ще поговоря за цените на имотите и каква е тенденцията за 2024 година. Цените на имотите се определят от няколко критерия, като на първо място е потребителското търсене, цената на вложените труд и материали и, разбира се, възможността на банките да отпускат кредити. Потребителското търсене се формира от няколко неща, като на първо място е вложените материали в изграждането на една сграда. Тоест търсят имоти, които са построени с използването на все по-качествени материали и са склонни да платят малко по-високата цена. На второ място, търсенето е обикновено от хора, които така искат да надградят един вид, т.е. от двустаен апартамент да минат към тристаен или от тристаен към четиристаен, но двустайните като цяло така има спад в предлагането, т.е. в търсенето, извинявам се, и съответно един от факторите, които ще повлияят на цената на двустайните апартаменти през 2024 и които може да намалят леко цената им, това е, че те просто няма да се търсят толкова много, колкото тристайни, четиристайни и къщи. Следващият фактор е желанието на потребителите да закупят апартамент, в който да живеят, а не толкова за инвестиция. Всъщност, като кажа апартамент или къща, през миналата и по-миналата година пазарът се е наситил така с инвестиционни имоти и все по-малко и по-малко хора са склонни да закупят скъпи имоти, които да бъдат само за инвестиция, да стоят празни и евентуално някой ден да могат да се вземат парите от там. Вторият фактор са банките. В момента, поне според проучването, което аз успях да направя, домакинствата държат на депозити около 70 до 100 милиарда лева в банките, което означава, че ще имат супер ликвидност и са готови да отпускат кредити. Това е един от знаците, които ще покажат, че цените на имотите няма да паднат драстично през 2024 година, просто защото възможността на банките да отпускат кредити, възможността и желанието на хората да купуват по-големи и по-просторни жилища ще задържат цените на тристайните, четиристайните апартаменти, на къщите, един вид на по-луксозните имоти. Следващият фактор в цените са, разбира се, материалите, които се използват. В случая строителите започват да прибягват така до все по-качествени материали и това оскъпява. Друг фактор, който ще окаже влияние, всъщност е и това, че средната работна заплата малко по малко се повишава и мисля, че в момента на национално ниво тя е около 2000 лева и така, ако примерно пресметнем двама работещи с средна заплата около 2000, излиза, че те получават около 4, което
след като се приспаднат разходите, наистина биха могли да им останат пари, които те да използват в имот по един или друг начин. Затова според мен тенденцията през 2024 ще се запази. Цените на имотите ще останат високи и може би ще има съвсем лек спад при малките апартаменти, но като цяло не мисля, че ще има промяна. Дори жилищата, които са 3-стайни, 4-стайни къщи, по-луксозните имоти, те ще отбележат и ръст. Благодаря ви, че бяхте с мен в това видео. Чао и до нови срещи!